Пътуване от Панама до остров Контадора в Тихия океан. Част от Перления архипелаг. Тръгнахме рано сутринта с лодка към един от най-красивите острови в Панама, Изла Контадора. Билетите се резервират предварително и струват около $100 на човек. За да не изпуснем радния час на тръгване, 6 часа сутринта, нощувахме близо до пристанището предната вечер. Това ни спести стрес и ни позволи да започнем приключението спокойно. Пътуването с лодка предлага страхотни гледки към Тихия океан. Опасна вода, без филтър. Перления архипелаг. Тук са събирали перлите и са ги изпращали към Европа. А пък на острова, на който сега отиваме, всъщност е следващия, пътуваме с лодка. Специален транспорт за островите. И така, това ни е новата стая. Да, вентилатор, климатик, диванче, телевизор, кухничка с микровеле. Да, отвънка имаме кафенце. О, Kühlschrank. Virtuellen Bier kaufen, aber haben wir nicht gemacht. Alright. Vamos a la playa. Тук само с папа мобил. Къща на слънцето. Имаме си палма. Слот нямаме. С тази папа мобил ни го караха от пристанището. Vamos a la playa. Ето тук тая пеперуда, не знам дали ще я снимам най-накрая. Толкова ни големи цветни пеперуди има. Да. Палмите и плажът. Ето. Ето е пеперудата. Такъв голям, защото има приливи и отливи. И да видим дали ще намерим някоя перличка. И до плажа. Самото място. Здравейте, приятели! Стигнахме до плажа. Тихия океан. Големи преливи и отливи има. Както виждаме, тук следите от водата. Палми всякъде. Би трябвало да има игуани, папагали. Ще видим. За сега нищо не съм видяла, но ние току-що пристигнахме, така че няма и много какво да се види. Сега ще се изкъпаме и ще търсиме перли. Скъпах се в океана, като вървиш към плажа е пълно с такива корали. Обаче мисля, че те са, нали, като се откъсне коралчето, то се втвърдява, става като камъче. Обаче мисля, че е забранено. Трябва сега да проучиме дали е разрешено да изнесеме. А перлите са в такива едни големи, как се казва на немския ойстърн, стрии, миди, и вътре са големите перли. Съответно намерих две само мидички. Перли няма. Така ChatGPT каза, че коралите дори да изглеждат мъртви, са всъщност живи организми. И затова е най-добре да се оставят там, където са. А мидите в много от защитените природни паркове служат всъщност за дом на други животни. И в Панама има много силно законодателство за защита на природата.
Това е интересно, тая лодка, как ще събере пътниците. Получихме тия млади, прекрасни хора. Той е от Перу, тя е от Панама. Ето лодката как отива на брега да събере пътниците и нашите дарители на храна ще се качат в лодка. Лодката как се качват. И така, идват от Панама, всички тук на острова, 2 часа е пътя в лодката. И да се къпат. Могат да се видят костенурки водни през края на юли до края на септември. Китове идват тук да се размножават. И сега водата, значи бях си оставила саронга ето тук, а водата беше много натам. Вече почва да приижда прилив. Значи, дълго време си беше отдръпнал и сега за много кратко време дойде насам. Почивка, релакс, пълна. Навсякъде по плажа има коралчета. Но перлички не съм намерила. По принцип това е перления архипелаг и тук са събирали перлите. Има водни костенурки, а зимата се виждат китове. Има специална екскурзия до тези острови, за да наблюдавате китове. За съжаление, това е само юли-август до края на септември. Тук се размножават. Но трябва да кажа, че просто се излезе вятър, лекичък е, лека вълна. Беше равно като Капсия морето. Лека вълна. И просто започна да приижда. И приижда, и приижда, и приижда. И ето коралчета навсякъде. Най-голямата романтика не е да намериш перла, а да я търсиш. Изумрудените води на Тихия океан. Сред множество малки коралчета. Ще дойдем и през септември тук да... Ето една сърничка на пътя. И един човече звър. А това дърво горе с розови цъфнали цвечета направо. Мечта. Честит Йорданов ден от Контадора, Панама. Тук 8:30 и напича сериозно. Отиваме на закуска. И потегиме с нашия папа мобил на разходка през острова. Това е летището. Кацам се едно самолетче директно на плажа. Ето колко е дръпнат океана. Към 2 часа ще дойде почти тук до края. Сега е отлив. И това всичко идва, океана идва до тук над вечер. Даже сега е мокро. Бясък. Тишина, спокойствие. И така отиваме на следващия плаж. И понеже е забранено, ето такива огромни черупки има. Правиме само снимки. Корали цветни. Ето един червен. Бели. Някой ако види перличка да подскаже. Аз не виждам.